Така, продължаваме, уважаеми зрители. Предаването "Време е за Македония", една съвместна продукция на Македонски научен институт и на Национална телевизия България 24. Сега трябва да имаме връзка с нашия колега, журналиста от Скопие, Владимир Перев. Ето го Владо Перев. Здравей, Владо, добър ден! Здравей, Коста! Здравей, едвам го поставихме връзка на 200 км далечи. Абе, то е срамота, бе. Какво правят тие, които свързват Америка с Нова Зеландия? Ако се качат някъде по-високо и викна, от тук сигурно ще ме чуете там в Скопие, ама не може да се... Имаме проблеми с връзката. Така, Владо, искам да разговаряме за 80 годишнината от българския Великден, 19 април 1941 година. При нас в България има доста дебати на тая тема, доста се разговаря. При вас как е в Република Северна Македония? Има ли нещо да се говори на тая тема? В Република Македония се говори по тая тема како част на окупацията на Република Македония от силите на остана Германия, Италия, Япония, България и така. Обаче много малко се споменява датата 20 и 21 април, когато българските войски влизат в Македония. Най-често Втората световна война в Македония е свързана с 6 април нападът, атаката на германските самолети на Белград и падът на Югославия. Така че македонците, новата генерация македонци искат да се идентифицират с югославянството и за них това е почетокът на окупацията на чуждестранните армии на територията на тогавашно кралство Югославия. Където дискретно и малко се говори думата Македония и български. Разбирам, но ние показваме непрекъснато едни кадри от влизането на българската войска в българската армия в Македония през 1941 година, на която всичките влизат под строй с музика, с оркестри и са посрещнати много тържествено, с много голяма радост, с цветя, с речи и така нататък. Коя е историческата истина? Ти като човек, който познаваш тези неща, да ни кажеш. Сега вече, да кажем, живи хора, които се сещат на влизането на българските войски в Македония, нема. Да. Но между ония живи, които се разговаряли с тогавашните вили, които са били, младите мои години, как са били посрещнати българските войски в Македония. И това, което го виждаме на документалните филми, заснети от германската киностудия. Точно така. Значи те напълно се отговарят на истината, специално за влизането на германските войски в Охрид, дочекот ликот на светлиот лик на Илия Коцарев, кметот на Охрид, така, който след това е изтезаван и почти убит от новата комунистическа и македонистична власт. Влизането на войските, на българските войски, конкретно в Македония, за македонците по това време без всякакви дилеми, без всякакви разговори е чин на освобождение. Чин на освобождение на Македония. Чин на откриване на едно кралство на Югославия и на Карагьорджиевич, на една династия, която е била в Македония омразна. За това няма никакви съмнения. Следим какво пише по българските вестници, списания и по телевизиите в рамките на това, което мога да следим. Некои неща, които ги казват целият мой респект към учените в България, доктори науки, историци, политолози и така. Обаче ситуацията на терена, кога сте познавали част от хората, които сте участвали в дотекот на българските войски, не кореспондира с това, което пише во репортите, во докладите на некакви полицейски функционери, воени и така. Македония трябва да се знае, че 1941 година
Всички в Македонија ги чекат българските војници. Всички в Македонија се, поголемата част од македонците, политически профилирани и свесни, се михаиловисти. Значи, протогеровизма в Македонија живеел само като една не формализирана идеја некаде на териториите, некаде кај Охридско, Ресневско и така, во тој регион. Да. Михайловистите се изворедно организирани по това време. Всички знаат, че ще дојде българската армија. Значи, предходно вече некаде кам 8, 7, 8 идват Стефан Јанахиев Стефанов и Васил Хаджикимов и организират те българските активни комитети. Така че населението е абсолютно подготвено за дочек на българската војска. Сега да кажем за това, което знам и което може да се прочете. Например, најдобра е книгата на Сотир Нанов, кој говори за бидењето на българските војски в Македонија. И да кажеме, там се говори за моја прилеп, кадето се казва, че адвоката Каралам Пиперев, капитанот запаса на българската армија. Това е баща ти. Това е баща ти, така ли? Става дума за татко. За баща ти, Каралам Пиперев, да. Да, става дума. Да. Става влакот којто отивал од Софија, којто минавал за Битоля с българските војници и офицери, кои брзали да поемат гарнизона в Битоля и да завземат битолската територија, която е много важна военно-стратегически за действие и към Албанија и към Грција, не е планирало да бъде спрет в Прилеп. Обаче прилепчани се застанали на пругата, спрели влака, войската се стигнала, почерпили ги с ядење, с вино и ракија, разбира се, винаги това има в Македонија. И след това влакът напуснал пътя към Битола. Значи се говори за едно воопшто воодушевление. Имало и фотографии. Пардон, сега мога да ви кажем, че текот на моя живот съм обиколен почти всичките музеи. Да. И заповедайте. Не, чакам да кажеш за музеите, това, което искаш. Да, за музеите. И винаги съм гледал експозициите на фотографии, личности и така. Музеите, во фиоките, во касите на музеите се затворени едно изобилие, всекое место. Изобилие на фотографии од дочекот на българските војски в Македонија. Но никога директорите на тие музеи не се ги сложили като експозиција или в рамките на некаква експозиција. Новата македонска власт, комунистическата власт, се е срамувала од чиновите на дочекот на българските војски в Македонија и се трудили това нещо да мине незабелезано. Значи, сега аз не навлизам в термина, не искаме да не говориме за стручни неща. Значи, дали ставало дума за окупација или за освобождение. Това оставам на докторите на науки, воените, политическите изследвачи, стратези да говорят какво е било. Ама те и докторите на науките и воодушевление като чин на освобождение. Точно така. Това да има на всички фотографии, на всички документи. Докторите на науките... След това, кое е било разочарованието и защо е било, това са съвсем други неща. Но гледам, че и докторите на науките и професорите по история от двете страни на границата не могат да се разберат. Вашите хора от тата границата говорят, че това е агресия и окупация. Ние казваме, ето, и теб те чувам, че това е прието като един вид освобождение. Как ще се разберем тогава? За агресия не може да става дума. Да. Защо не е пукан нито един куршум, нито една пушка не е пукан. Точно така. Значи, окупација е термин со којто се служи официјалната българска по това време администрација и воено служещи, кадето навлизањето на војските на една територија, която треба да биде завземена и управлявана, се казва окупација. Съвсем един нормален термин, който мене не ми прави никакво специално впечатление и не гледам защо трябва надолго и на широко да се разговара за това. Има друг проблем. Какво е настанало след това? Ние искаме да ги помешаме, да го измешаме времето, но времето е абсолютно това си върви и дадените процеси трябва да се виждат дадено време.
Значи само година дена след това вече почва разочарованието в българското управление в Македонија. Заштото главните дејци на полицијата, на армијата и така се донесени од Българија, не се опрени на локални дејци. Затоа што, да кажем, има едно корумпирано българско чиновништво од високите слоеви което е в Македонија и което е, да кажеме, и корумпирано и од местното население. И од друга страна има еден проблем за којто многу малку се говори, а којто во спомените тука, којто малку се четат спомените на македонските партизани, кадето се говори, че ние като илегални дејци на Комунистическата партија на Македонија оцелеевме в партизани и кога излезахме в горите и се движехме илегално од село во село. Прощавајте, не е корона, надявам се. И јас се надявам, да. Оцелявахме за тоа што в българската армија имаше офицери комунисти. Имаше русизирани и комунизирани офицери които ни помагаха и ни говореа каде да минаваме и по кој српски пат, каде нема патроли на българската армија. Значи проблемите се слоевите, не е само един въпрос. Повеќе има проблеми. Така е. Владо, айде сега малко да се върнем в актуалната ситуация. В Македония, в Скопие, в Република Северна Македония очакваха като някаква панацея изборите парламентарните в България на 4 април, за да има някаква промяна в нашите отношения. Какво се говори сега в момента по тази тема? Ето вече минаха колко? 2 седмици от 4 април, даже малко повече. Не се вижда някаква промяна в българската позиция. Какво се говори в момента в Скопие, в Република Северна Македония по този въпрос? Ами, не знам како да ви кажем Скопие. Скопие првиот миг, когато беха изборите и кога се очекуваха резултатите, кога се казаха резултатите, скопјани и една част од македонците искаха да излезат на улиците и да чествуват падањето од власт на Екатерина Захариева и на Красимир Каракачан. Значи това е првата работа. Специјално Краси е најомразената личност в Македонија. Не че некој много го обича, ама заради политическите му негови възгледи. Денес вече в Македонија страстите сте примирени, всички сме малко така по-студено гледаме на работите, мислим македонските, и разбират, че тука нема да има некакви сериозни промени на политиката на Българија кон Македонија. Даже, да кажем така, заден ход дава и партијата Демократична Българија, како се казваше там, които беха по најлеви, така по најмекија режим кон Македонија. Обаче и там виждаме, че нема никакви позитивни сигнали од българската страна, така че мислим, че македонците този миг не очакваат многу од било кое ново българско управление. Така, иначе, ковида как е? Как действа? Още ли сте имате полицейски час? Да, това ще трае още една седмица от денешен ден на таму и полицейският час може би след една седмица ще биде отменен режима на локдаун на заведенията. Ще бъдат отворени летните башти и така да се пие кафе и ракийка надвор и да се обедва, обаче нощното движение на место от 8 до 5 часа ще бъде от 9 вечер до 5 сутринта и той полицейски час, така да кажем, ще трае още известно време. Ти успя ли да се вакцинираш? Ситуацията най-трагична Македония има най-малко вакцинирани, най-много смъртни случаи и най-много заболени. Македония има една абсолютно бездействие на властта по отношение на пандемията и коронавируса. Едни абсолютно стерилни изявления. Коста, ти знаеш нашата умилена думичка «ке», што би се превело «ще». Значи, да. Всички казват «ке биде». Ке донесеме, ке стигнат, ке се вакцинираме и това ке трае веќе 6 месеци. И това е ситуацијата. Македонија е много сериозна ситуацијата. И аз даже
мислим, че ще беше добър чин на България да граничните пунктови без ПСР тестови да отворя вакцинално пута до македонците да се вакцинирахме и да това така го надминеме това чудо. Както направиха сърбите в известен смисъл. Нали така? Сърбите се, по отношение на пропагандата, сърбите се майстрално ги развиват тия работи. И сега трябва, тук се гледаме в очи по-точно, аз не те гледам, но ти ме гледаш, там нищо не гледат зрителите. Трябва да кажем, че сърбите това го направиха абсолютно коректно и почтено. Това трябва да го кажем. Аз, който винаги съм имал някакви забележки на сръбската политика и винаги съм имал негативно мнение за нивните действия в Македония, мога да кажем, че те се дължиха на македонците за сите грехови, които са им кинали в последните 100 години. Примиха мъжи, жени, деца, малки деца, вакцинираха ги почти всички. Това беше велик чин. Включиха се и политиците, и Вучич, и Зоран Заев, па си даваха ваксини, па правиха шоу на границата. Трябва да признаем, че в Белград ги бива за тая работа. Нали така? Сега първо ги бива. Да. Айде да бъдем, Коста, знаеме се да бъдем коректни. Първо ги бива. Но второ, тие истина свърши работа. Вакцинира я в 3 дни повече от 25 000 македонски граждани. И сега отново, денят, последната информация по телевизиите, който иска да се ревакцинира в Сърбия, ще му бъде позволено да се ревакцинира. Сърбите тук изиграха голема роля, на която трябва всички малко да се замислим. Значи, че пропагандата, която се води с думи, трябва да се води и с действия. Това е планът на... Аз сега написах една статия за гебелсовската пропаганда, която се води в Македония и България. Обаче Гебелс, когато обещал, че всеки герман ще има закуска, събали яйца и соси и колбаски и наденица, добил. Кога казал Гебелс, че всеко семейство ще има германско радио, добил радио. Че те трябва да го слушат него на радиото и Хитлер, това е съвсем друга работа. Но обещанията трябва да се изпълняват. Така е. И аз мисля така, че обещанията, които се дават, особено от политиците, които са на върха, трябва да се изпълняват. Добре, Владо, а ти лично вакцинира ли си или твоето семейство? Моето семейство съм само и аз вакцинирам в Македония. Да. Руска вакцина. Жена ми не е вакцинирана, а част от моето семейство, мислям, синот, знаката и двете деца са в Лондон и в момента боледуват от корона, обаче вероятно ще мине леко. Да се надяваме. Да се надяваме. Много ти благодаря за този разговор, Владо. Поздрави, пожелавам ти здраве, всичко да е нормално около вас, пък да паднат тези пандемии, да може да се видиме на живо, както се казва, и да си поговориме, както винаги сме го правили. Ние никога не трябва да забравим, че чина на 20 април на влизането на български войски е чин на освобождение на един народ. Без различно кой како иска да назове той чин. И ние не трябва да забравяме, че българските войски донесоха свободата от Македония по това време. И за това, зарад българската армия и политика, ние сме дали най-малко жертви от Втората световна война и икономически сме минали най-добре. Това е заслуга на българската държава, на царство България и на българската армия, разбира се. Много ти благодаря още веднъж. Поздрави от София, всичко хубаво. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. В предаването "Време е за Македония", едно предаване за история, култура и геополитика, съвместна продукция на Македонския научен институт и на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов и бях посредник между вашето любопитство, уважаеми зрители, и нашите гости в студиото. Ще се видим в събота, 8 май. За сега ви пожелавам светли християнски празници и до чуване и довиждане до 8 май.